абсолютни кръгли глупости. Сега да видим нищожеството Велизар Енчев. В едно от предишните предавания аз бях ви прочел част от неговото досие. Този човешки отпадък е втори в листата на кандидат-съветниците от Антинационалния фронт в София. След водачи им Данчо Хаджиев. Ако ти си антикомунист, можеш ли да сложиш втори за теб да бъде комунистически престъпник, като Велизар Енчев? Ще ви прочета клетвения лист, който той не пожела да го чуе от мен в едно от неговите предавания, защото щеше да лъсне пред вас. Той крие това нещо. Днес подписаният старши лейтенант Велизар Пенков Енчев от първо главно управление на партийна сигурност, роден на 7 януари 1953 година в село Гълбово, Старозагорско, положих следната клетва за вярност към Народна република България и Министерството на вътрешните работи. Аз, гражданинът на Народна република България, като стъпвам на служба в органите на Министерството на вътрешните работи, тържествено се заклевам да бъда безпределно предан на своя народ, на социалистическата родина, на делото на Българската комунистическа партия и на дружбата с Великия Съветски съюз. Тези изроди са се заклевали във вярност към чужда и враждебна на България държава. СССР. Виждате го с очите си. Да не говорим, че социалистическата родина, това е поробената родина на хората. От нормална държава, цъфтяща, просперираща, тези изроди я превърнаха в социалистическа и такива като Велизар полагат клетви за запазването, разбира се. Да не би някой да си помисли, че може да се освободи от комунистическо робство. Ние се заклеваме да бъдем безпределно верни и да я пазим. Да бъда непримирим към нарушителите на социалистическата законност. Такава законност нямаше. То не беше... Нямаше законност при комунистическите престъпници. С една дума, той се заклева да бъде непримирим към тези, които искат да освободят България от комунистическо робство. Разбирате ли го това нещо? Той се заклева да бъде непримирим към така наречените невъзвръщенци, изменници на родината и към всички, които искат да живеят свободен живот. Този изрод и подобните му не разрешаваха и не допуснаха и до ден днешен не допускат това да се случи. Да пазя строго държавната и служебната тайна. Да бъда честен, мъжестен, дисциплиниран и бдителен служител, какъвто и до ден днешен. Да изпълнявам добросъвестно всички възложени ми задачи, изискванията на уставите и заповедите на своите началници и командири и да повишавам професионалното си майсторство. Добре го е повишил, тук няма грешка. Кълна се да не щадя силите и дори живота си за сигурността и охраната на социалистически обществен строй, социалистическата собственост, личността и правата и живота на гражданите и социалистическия правов ред. За живота на гражданите, за такива като вас, той не значише абсолютно нищо. И затова ги тикахте по затвори и концлагери и без съд и присъди. Не, че ви беше проблем да ги осъдите. Но той се кълне да не щади сили и живота си за сигурността и охраната на социалистическия обществен ред. А това е реда, който безбожниците, комунягите, заедно с окупиралата ни съветска пияна сган, насила наложиха. По този начин България престана да съществува и стана 16-та съветска република. България попадна под най-тежкото и страшно, тъмно и кърваво робство, комунистическото. Такива като този, обаче няма да щадат сили, дори живота си, да не би България да се освободи. И той се бие в гърдите, че е националист, също като Долен Сидеров и като всички. Всичките са от един инкубатор, ЦК на БКП, запомнете го това нещо. Ако наруша тази тържествена клетва, нека да бъда наказан с цялата строгост на закона. След като не е наказан, значи той не е нарушил клетвата. Иначе до сега да беше наказан, защото при тези прошка няма. Знаете, че ако някой от тях им измени, където и да замине, където и да се опита да се скрие, дългата ръка на партийна сигурност ще го стигне и ще го ликвидира. А този всека вечер ви се пули от екрана. И не е наказан как... това, че Господ го наказа, е друг въпрос. Поне той не забравя. Сега още нещо ще ви прочета за това нищожество.
От януари до май 1978 година работех като литературен сътрудник във временни отдел на вестник Работническо дело, чрез вестник Работническо дело до Националната партийна конференция. Какво ли е писало това нищожество? За мен знаете, че това е комунистическия парцал, разбойническо дело, но го чете така, както е написан. Това е от автобиографията на нищожеството. След няколко месечен изпитателен срок започнах работа като щатен журналист в отдел идеология на вестник Отечествен фронт, където съм и досега. В момента съм редактор в отдел идеология на вестник Отечествен фронт, отговарям за сектор класово партийно възпитание, обхващащ историческия период 1923-1944 година. Водя рубриката «Никой не е забравен», в която се публикуват материали за малко известни или неизвестни герои, загинали в антифашистската борба на българския народ в Великата отечествена война на Съветския съюз и в европейската антифашистска съпротива, съвместно с представители на Централния комитет на бойците против фашизма и капитализма и Министерството на вътрешните работи, участвам в издирване на укрили се от народното възмездие бивши палачи и сътрудници на монархофашистската власт в нашата страна. Ето какво представлява човешкия отпадък, нищожеството, комунистическия престъпник Велизар Пенков Енчев. Чуйте му само термините, които използва. Как говори този перфиден изрод Велизар Енчев? И вие му вярвате. Вие го гледате на всичкото отгоре. Как да ви докажат, как да разберете, че това са комунисти? Че това са престъпници, че това са терористи, че тези искат да ви държат в желязната си кървава комунистическа хватка, докато дишате. Как да ви го втълпа? Няма да губа време с него. Кои са майка му, баща му? Кой е бащата на жена му? Убиец от бандата на Левчо Главинчев, която е ходила на фронта и е убивала тези, за които тази война не е отечествена. Защото тя се е водила за чужди интереси, за интересите на съветските комисари. И бащата на жена му е ходил и ги е убивал, разстрелвал ги е без да им мигна око.